политическа сила се издига в рамките на 2 месеца някоя различна партийна групировка. Единственото нещо, което в медицината може да доведе до здраве, е устойчивост. Ако лекуваме едно хронично заболяване, устойчиво трябва да лекуваме в една посока. Не става постоянно да меним нещо. Когато постоянно променяме нещата, не може да стигнем до излекуването на нашия болен организъм, а определено виждам, че нашето общество боледува. Имаме нужда от устойчиво мнозинство, от хора, които имат визията, имат яснотата и експертизата да прекарат България в нашето европейско семейство. Били сме от другата страна. Аз съм вече 6 десетилетия възраст. Бил съм и от другата страна, видял съм какво може социалистически строй. Не искам да се връщам там, искам да вървим напред.